15 цента на пране и без нито една пластмасова бутилка. Тежки бутилки разлят геолепкави капачки, силен аромат, който те удря още преди да си отвори опералнята. Свикнали сме с това, но това е стар модел. Булми шампирионите кърпички променят целия процес. Няма мерене, няма бъркотия, няма бутилки, които трупаш всеки месец. Вадиш една тънка кърпичка, слагаш в барабана, пускаш пералнята. Тя се разтваря напълно дори в студена вода. Това означава по-малко енергия, по-малко остатъци във влакната и по-малко дразнене за кожата. Без фосфати, без агресивни химикали, подходяща за чувствителна кожа и бебешки дрехи. А сега най-важното 15-16 цента на пране, без омекотител, без допълнителни продукти, без излишни разходи. В една кутия получаваш 120 пранета, а освен че улесняваш живота си, подкрепяш и реални действия. Blue Mission организира почиствания на реки и крайбрежия, събира пластмасата от водата и работи за намаляване на отпадъка от всяко домакинство. По-малко пластмаса от дома, по-малко пластмаса в реките. Пране, което има смисъл. Ако още носиш тежки бутилки, направи си един експеримент. Отвори сайта, виж как работят кърпичките и си сметни пранетата. И тогава реши дали ти трябва още една бутилка или е време за по-умен модел.